Консерваторите на британския премьер Тереза Мей могат да загубят парламентарното си мнозинство. Това показва проучване на YouGov, публикувано дни преди вота на 8 юни. То е поръчено от Вестник Таймс. Според него, торите ще загубят 20, докато лейбаристите ще спечелят 30 места в парламента. Резултатите са изненадващи, тъй като до момента допитванията предвиждаха убедителна победа за управляващите. Проучването е проведено във всички избирателни райони. Брекзит е основна тема на предстоящите извънредни парламентарни избори в Великобритания. Ще отидем да преговаряме за добра сделка, но вече съм казала, че е по-добре да няма сделка, отколкото да има лоша такава, каза премера Тереза Мей по време на предизборен дебат. Тя вече на няколко пъти даде сигнал, че е готова да се отегли от преговорите за Брекзит с Европейския съюз, ако на тях не бъде постигнато достатъчно добро споразумение.